са 3 седмици. Благодаря ви. Айде, гоним 1000, дайте му 992. Абонирайте, т.е. влизате да гледате и гоним 1000. Утре къде част 7 не бех пуснал. Част 6 не бех пуснал премиерата. Ето. Утре 12:59, част 6. И благодаря ви. Благодаря ви. 22 абонати. Значи, приятели, очаквайте част 6 и в неделя или утре към 1, 2, 3, 4, 5, 6 или 7 ще пусне реакция. Очаквайте я. Поради тия гледания. 1000 вие си дайте още малко и 1000 и пускам реакция. Още утре към 5 часа или към колкото вие кажете. Айде, дайте му!